И сега при мен в студиото е госпожа Елена Ваташка. Добър ден! Добре дошли госпожа Ваташка, кандидат за вице-президент, издигната от инициативен комитет. Кога, ако не сега? Кога, ако не сега? Да, добър въпрос. А, първо искам да кажа, че м всеизвестно е в обществото, че нашия водач, ние така го наричаме и така го осъзнаваме, Боян Несата беше абсолютно скандално задържан и също него започна един скандален съдебен произвол, който, както разбрахме, се управлява от 13 посланници, начало с американската посланничка. Тоест, всичко е опоручено предварително, така че по тази тема аз нищо няма да говоря, знайки, че в един скалъпен, манипулиран процес, всичко се използва срещу тези, Добре, които ще да бъдат отвинени. Добре, да продължим тогава с ролята на вице-президента в българското общество. Как я виждате вие? Искам да кажа, че удара, който е върху нашата организация, показва а, до каква степен, макар и скромни, като, като брой хора, ние успяхме да резърдиме тези сили, които са по върховете на политиката. Това показва, че няма малки и големи в политиката. Личностите се измерват включително и с това кого настроят също себе си. В момента виждаме, че а, иллюзията за способния президент, който е настоящия, се изпарява все повече. А, маркирам само, че миналата година, когато той така привлече огромно внимание и тръгна да. Събира хора пред президентството, аз не бях там. Mm -hmm. Защото о, и в студиото разменихме няколко думи. Аз изпомням кой кой е бил. И няма как човек а, а, правил кариера в а, още комунистическа държава, после минал през всички стъпала да бъде послушен генерал на НАТО. Човек. Преобразило мнението си по много въпроси толкова пъти да бъде силната личност. Какво да се прави днес? А, в една ситуация, в която а, държавата е м, в пълен хаос, и обществото е а, тотално разбито. Само, че аз и Боян Расате, ако си спомняте в нашето участие, никога не сме призовавали. Единение, обединение, макар че ние имаме един идеал за българско-национално единство. Разделението е много старо в българското общество и в момента се изостриха неща, които са създавани десетилетия и столетия. Има и още нещо. Хаоса, който настъпи, е световен хаос, европейски хаос. Нека да си го кажем. Да. Когато слушам наперения като селски кмет господин Борисов да говори какво е било при него, какво е сега. Всъщност, той направи България една незначителна, абсолютно лишена от суверенитет, суверенитет държава, която в такива тежки времена не може да се отличи в европейската политика със свой собствен облик и поведение. Ето, например, не чувам, че в в Унгария и Полша и в други страни да има хаос. И там има трудности. Навсякъде Но Но те... в Европа има. Има. Но да. те отстояха и своите позиция и за запазване на техните въглешни централи. Унгария отстоя и абсолютно ненамеса във вътрешните работи, както и Полша по отношение на пропаганда на хомосексуализма и десетки други въпроси, в които те имат принос да отстояват държавния суверенитет. В момента вице-президент, този, който е, е слаб, ами вице-президент, кът... да. А, нали, в една такава ситуация, в която се случва нещо с президента, а, кой е вице-президент? Тя, ли ще, тя ли ще е един смешен кадър, който... За това... А, а какво, мога, тогава? Какво вие? Мога да кажа да. аз? Mm -hmm. Дали ще бъда вице-президент или не, не е толкова важно. А е важно това, което свободно можем да кажем по време на избори. Ако си спомняте, американският президент, недолюбван от много хора, аз също не го харесвам Доналд Тръмп, каза Америка, първо Америка. Ние не сме велика сила. Но аз бих казал, българите първо. Всеки един закон, последните 30 години, който е прият в България, никога не е бил анализиран от тази гледна точка. Първо българите. Как той се отразява на благосъстоянието, увеличаване на българското население, перспективите му за добър и смислен и пълноценен живот, именно като българи, а не като просто пребиваващи на тази територия. А, какво значи това? Ние не можем да имаме някаква идиотска представа, че на всички хора в тази държава трябва да е добре, защото в момента. В България много добре се живее. Ще избъря кои категории е хора. Хора, занимаващи се с социален паразитизъм, хора, вършещи тежки криминални престъпления, хора, не плащащи а, никакъв дан към обществото. За тези хора България е много добро място за живеене. Значи, когато казваме България да стане добро място за живеене, не, това са глупости. Добро място за живеене за българите. За които тук, и само тук е тяхната родина и тяхното място, където искат да се развиват. А, няма закон, който да не трябва да се промени в тази държава. Който да не е сбъркан точно по тази линия, защото той не е да. прият с цел да спомага за развитието на, на, на именно на, на българите в тази държава. В състояние на тази, на този безпредседентен економически и медицински хаос един президент или вице-президент първо трябва да кажат на народа истината. Истина. До този момент това получавало ли се? Не се е получавало никога. Продължава и днес да се шикалкави, да се мънка, да се заобикаля най-важното вечно да се сравняваме с някаква чужбина, която ние сигурни ли сме, че, че чужбина винаги е по-добре? Кой изобщо създаде тези поколения българи, които да считат, че всичко чуждо е по-добре от това, което ние българите можем сами да решиме за себе То вече няма и българска музика много даже. Няма българска музика, няма българска политика. Защо примерно да не може в такава ситуация, в която наистина много хора боледуват, наистина много хора умират. Да се каже честно, защо се случва това. А защо не се каза честно, че и форсирането на този терор за зелените сертификати е пак давление отвън. И затварянето на наши енергийни мощности е пак натиск отвън. И тормоза за Република Македония е пак натиск отвън. И да. е как е възможно да имаме щастлив и благоденстващ <към> народ, когато чужди държави, съобразно техните интереси, натискат българските управници, от която и да е партия? Добре, защо управляващите, тъй като вие кандидатствате за вице-президент, нямат така смелоста да кажат истината в очите на хората? Истината е много трудно да се каже Тя на, болино, е, на един как? народ, който обича да го въжат, който много обича да го въжат. Толкова обича да го лъжат, че, че, турците го лъгаха, че, че, трябва така да живее 500 години, защото ще да стане по-лошо. Комунистите го лъгаха, че всичко, което те правят е за негово добро. А, а демокрацията не излага ли хората стократно повече от предишните управления, имайки в предвид динамиката на съвременния живот? Нали се твърдеше, че влизането в Евросъюз ще даде а, какво беше? Швейцария а, на Балкарите. Конкуренция, пазарна економика, свобода. Би тези неща изчезнаха за една година. Няма ги. Да каже президента Радев, приключи се с Евросъюза. Нито можем да пътуваме свободно, нито ще можем вече да разчитаме на някакви политики, които а, а, ще ни позволят да бъдем суверенна държава. Разбра се вече, че каквито и да е средства, ще ни ги дават също послушание. Ама те и до сега са се не ги давали. Само, че не се анализираха е, ефектите от, от тази политика. По отношение на болната тема за, за вируса. Всички го казаха, нека аз да го повторя. Един народ, който умира бързо, скорострално, Разбира се, че при някаква, при някаква епидемия ще е по-пострадал от други държави, други народи заради лошия начин на живот, ниските доходи, лошото здравеопазване и нещо, което може да се каже, то е трагично, но трябва да се каже, липсата на воля за живот. В много хора е има. В много хора е има. Например, целият Северо-Запад, без значение да има пандемия или не, хората не желаят да променят нищо, отчали се, се съвсем и броят дните до своя край. Това е истината. А когато един народ няма жизнена енергия да пребори опасностите и трудностите, включително и тази пандемия, как да се справи? Второ не се казва нещо. В края на краищата. Това е една комунистическа под... подигравка на грамадната държава комунистически Китай към целия свят. Защо не се рови в тази тема? Защото още не може американското съзнаване да разбере каква е истината. Но истината е, че технологичното развитие на Китай 50 години се изгражда с американски капитали. Те изнесаха да. там всички технологии. В крайна сметка, това чудовище, което е днешен Китай, който затваря цели градове и вакцинира и хората на сила. Свят едва ли не? Да. И прече на целия свят, защото вече всички доставки зависят от производството в Китай. Всъщност това чудовище си го създаде Запада. Запада си създаде това чудовище. Да. И сигур. както преди 75 години Запада създаде съюз, защото му помогна да оцелее в една война, която той беше загубил. Влака от Швейцария до, Лени... до Петербург, знаете? Да, да, да. Значи, не, и изобщо... А... Как да кажа, усеща ли се обикновения дребен човек в какви лъжи и схеми е потопен? Значи, явно, ние обичаме лъжите. Ние обичаме лъжите. Вие го кажете, Тъжно ми е те да обичаме го да ни лъжат. Тъжно ми е да го каже. Бързо подобрение на нещата са възможни при радикално мобилизиране на народа за да. борба. Много от политиките, които могат да се променят, на първо време няма да донесат ползи, ще донесат вреди. Но те трябва да бъдат. Народа сам да има амбиция да отхвърли тази чужда зависимост и да поеме съдбата си в свои ръце. Какво ще щеше да каже да стане, ако тези сертификати не ги бяха насилили по този брутален начин? Ами ще да се скарат на Румен Радев. Ми нека да му се скарат. Той ученик в първи клас, на който се прави забележка или президент на България. Защо трябваше а, да се. Да се изхарчат тези нечовешки средства за болниците във връзка с COVID, а не се дадеха в мирно време, така да се каже, за подобряване на, Но на здравната система. 30 Момента, години всички ни обещаваха, че всичко тръгва едва ли не след тяхното стъпване в да. не, Така както се работи, не може да се случи. Примерно, защо не кажат какво нещо се похарчи за година и половина за спирт, маски? А, какво беше? Хонорари на лекарите да работят а, с тази инфекция. На, първа, на втора линия, да. Колко струва това? Не мога да ви кажа. Ако тези пари бяха дадени за други неща, вероятно щеше да има по-добро по въздействие, защото в България хората умират от всякакви неща. Защо хората според вас, голяма част, не искат да се вакцинират? Аз също не съм вакцинирана и няма да се вакцинирам. Ще ви кажа защо. Чисто човешки. Стойчо Кацаров е един лъжец. Разбра го цялата държава с сто пъти сменене на мнението, с отказа да признае там, че са го лекували с връзки в Пирогов. Ако той ми каже нещо, аз ще направя точно обратното. Не вярвайки на този човек. Второ, всеки културен човек, откакто затвориха света март месец мината година, чете много. Да. И се разбра, че основните доставчици на тези вакцини в предишни години, преди 5, преди 10, преди 15, са съдени за милиарди от хора, които са пострадали от техни препарати, от техни лекарства. Защо тези компании, които а, а, тогава са тровили хората, например Джонсон и Джонсон, са убили 500 000 американци от някакви бългоуспокояващи за, да речеме, период от 20-ти на години? Да, платили се компенсации, какво може да върне живот. <към> Следат ли хората новините, какви са борсовите цени на фармацевтичните компании, откакто има нещо, което преобърна целия свят? Ами те са печалби, каквито и, и хероина, и дрогата, нямат такива проценти. Бледнеят пред тях, да. А, когато някой има такъв чудовищен а, финансов интерес, разбира се, той създава цялата рекламна стратегия, че без това не може, че има една комунистическа уравновиловка при вакцините. Вакцинират се хора, които са напълно здрави и тази вакцина, вероятно, ще им се отрази дългосрочно, неблагоприятно и хора, които ходят с едно пликче с 15 вида хапчета и имат 10 болести. Това е комунизъм. Да третираш еднакво здравото дете, Младият човек, разумно да. живеещ и повестен човек с напълно съхранена физика, психика, да го третираш както човека, който поради лош начин на живот или поради неблагополучие се разболява от много да, неща. Вие сте права, знаете ли. Няма защо? равенство да. между тези неща. Защото ние вместо да говорим за тези неща, денонощно се занимаваме кой какво казал Радев на Борисов, Борисов Точно така. на Радев, да. Това е един а, грозен спор а, между. Как да кажем между генерали, че Бойко Борисов е смехотворен генерал, това е ясно. А Радев, да, той е виш пилот, но колко чужди самолети е свалил той в небето, питам аз. Каква армия имаше България, когато говореше за своите военни, тя го говореше за хора. Трябва да го споменаваме Да, често. хора изпитани в реални бойни действия. И всичките тези приказки, тия събирания на НАТО, какво ще се прави, коя европейска държава морета, е водила... Трите морета. трите морета. е водила война последните 30 години. Сещам се за а, Югославската армия, сега сръбска, защото имаше там да. военни действия. Сещам се за, за кой друг? Кой друг на европейска територия е водил война? Управлява ли се успешно, според вас, ковид кризата Вие какво бихте направили? Не само направили? в България, в света не се управлява. И тъй като България се доведе до това не да бъде някакъв фактор. В... на Балканите и в Европа, а една нищожна малка държава се изсипват всичките глупости, които се правят по света. Папагалски се изсипват в България, за съжаление. Имаме по-малко от две минути, през които ще ви помоля да така убедите хората да гласуват за вас на изборите. Сега се оказа, само ви казвам тази новина, вие сигурно я знаете, че няма да се броят контролните талони. Няма да... Те ще се броят, но няма да се отбелязват в списъците. Да, в протоколите. Това имаше много шумотавица. Искам да ги призова да гласуват за Боян Ресате и за мен, М -м -м. защото, а, когато е най-зле, може би е добре да, да управляват хора, максимално откровенни, а, хора, способни на смелост, на кораж. Искам на българите да кажа: спрете да се страхувате. Спрете да мислите, че ще умрете утре. Спрете да мислите, че няма смисъл да се борите. Вие наполовина сте изгубили житейската битка и битка с която и да е инфекция и друга болест, тази или някоя следваща. Психическото състояние на човека, че ще умира и че той трябва да се приготви да мре, е катастрофално. Гласувайте за нас бюлетина номер 12. Кураж, българи. Благодаря ви, госпожо Ваташка. Благодаря ви за гостовете. И аз благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.